кой ще получи безплатен Brawl Pass? Предстои да видим след секунди. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Като остават 6 дни до финала на този Brawl Pass, е време да изтеглим и победителят, който ще получи безплатно следващият Brawl Pass. Както знаете, имате двоен шанс да спечелите. Един път от това тук видео и един път от това тук. Нека видим битката между кои двама ще бъде. Така, коментарите зареждат. Първият човек е Тимурджин Ленков 3744, който е написал късмет на всички. Така, и време да изтеглим вторият човек, който ще бъде под номер 2. Сега представете ли си пак той да се падне? Охо, тук имаме доста повече коментари. Добре, и вторият човек, който ще се бори за Brawl Pass-а е Dragon King BG. Не че ще спечеля, ама нищо лошо да пробвам. Така, братле, ти ще имаш шанса да го направиш, но дали ще успееш, предстои да видим. Така, всички видяхте кой беше първи и кой втори. Нека видим. Тиму или Dragon King, който е под номер 2. Раз, два, три. Ааа, братле, съжалявам, но Тимурджин Ленков печели този Brawl Pass. Късмет следващия път. Все пак беше един от избраните. Така, братле, сега ще ти намеря коментара и ще ти напиша да си дадеш или Instagram, или имейл, нещо по което да се свържа с теб. Или можеш да коментираш по това видео, ако го гледаш. А вие, ако желаете да имате шанса да спечелите следващият Brawl Pass, който ще раздавам, giveaway-ът започва от сега. Така че, за да се запишете, трябва да харесате това видео, да се абонирате за канала ми и да напишете коментар. Това са трите задължителни условия, за да се запишете. Разбира се, аз ще проверя и пичът, който спечели, дали се абонирал, тъй че ако не се, победата автоматично отива при Dragon King. Но това ще ви го кажа в следващият епизод, защото първо, че има 6 дена до изтичането на този Brawl Pass, трябва първо това да изтече, за да мога да му гифна следващото. И така, тъй че отивайте и се записвайте сега, не губите абсолютно нищо. А ние имаме да вземем няколко нови неща от този Brawl Pass. А, другото което е, Brawl Passът, който подаряваме, е Brawl Pass Plus, така че не е обикновеният. Да видим от тази звездичка, нищо интересно. Парички, айде моля да се. А, мисля, че има нов герой между другото. Не съм много сигурен дали правилно видях, докато играта ми зареждаше. Сега ще видим. Така, няма. Няма да намажем този път, за жалост. Имаме два стар дропа, които ще отключим. И едно готино скинче. Така, тук горе имаме тези. Имаме да вземем XP от новите евенти, което XP е просто скандално малко. 5 XP, направо безобразие. Добре, сега е време да видим нашите квестове и да ги захващаме. Имаме да убием 15 човека с Piper, Pam или EMZ. Значи, мисля да взема EMZ. Само трябва да я намеря. Оп, ето я. 3 часа по-късно. Да я апгрейднем, защото гледам, че изостава доста. А пък аз имам кеш в момента да си позволя това нещо. Добре, айде ще я вдигнем още един път. Ето така. А, аз я макснах без дискъм. Този гаджет е много як. Ама предпочитам да взема това. Опаля. И ние повече пари за други нямаме. Окей, имаме ли някакви скинчета? Я да видим. Не. И това, което ще цъкам, е Gem Grab. Тъй като имаме мисия за Gem Grab, а тя е перфектният герой за там. Също така да ви напомня, че тази вечер излиза епизод 2 от Къщата на инфлуенсърите. И ще го гледаме заедно на живо, така че не изпускайте тази реакция тази вечер от 19:00. Оле! Онзи, дето миналия път купих, имаше много недоволни, че съм взел него. Не знам защо.
Мене ме кеви супер много като герой. Еле, майко мила! Това ме скашка направо. Тези дали няма да ни бият? Тя се умите от тука. Оп, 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 оп. Дядо? А така, изчезвай. Тия коци помислиха, че ще им дам победата и така ли? Този от малко го ейснах ми се струва. А, чакайте, а! Това работи само в кръгчето. Оп, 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 оп. Добре, още едно джемче и се умитаме от тука. Я, чакай да се забавиш малко. Давайте назад, имам пак ут. Назад, назад, назад! Още един ут. Дали не съм играч мача? Дали не съм? Оп, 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 още един ут. Бавничко, бавничко и джиджи. Аз какво ви казах? Така. Уу, 53 000 демидж. Направо съм ги изкашкал. Let's go. Оп, 6 убийства съм направил. Я гледайте колко много изпълнихме. Отваряме. Нищо хубаво, братче. Така че да, както казах, тази вечер 19:00, линк за стрим канала долу в описанието, за който не го знае. Ще бъде доста интересно. Айде сега да започваме с втората игра. Оу, Франк виждам. Още едно EMC. Той е сигурно само заради скинчето играе. Миналия път го взехме, той е скинала. Я се разкарил тука. Убих глас супер. Имат АФК? Не, нямат АФК. Ама мъртъв. Тоя не ми харесва. Умрях, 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 умрях. Блъснах се. Не се усетих. Това не ми харесва. Е, опримото ни малко се крие. Братлето е безполезен. Трябва да по... рейндж герой. Аре бе, пич, до кога ще се криеш? Той съхна ли? Май съхна. Да, браво, браво, браво. Аз го свалих и го убиха. Така. Печелим го това, печелим го. Малко по-трудно, ама го печелим. Оп, няма шанс. Те сега се паникьосаха. Ще тръгнат да ръшват. Това не знам защо го изблъсках, този молот. Няма да оцели султа. Мира. Убиваме и тази. И GG. На нулата. Добре. По-малко демича, ама умрях два пъти. Единия път беше много тъпо, какво да направям. Опаланка. Не съм си минал всички мисии. Имаме да убием още някого човека, но ще сменим героя. Ще вземем 8-bit. Да направим и един джем граб с него. Пак виждам пам. Добре, мисля, че ще ги отупаме. После може да направим някоя ранкет игра. Сега като им сложа демиджа, подарък, мисля, че ще ги пръснем. Ей! Помощ! Нашият мил девелак умира! Добре, добре, добре. Оцелях, оцелях. Сега и демич имам подарък. Направо... късам глави. Или пак те късат нашите. Братлена, при нещо! А така, браво, браво. Този хил не ми харесва. Трябва да го разкараме. Добре. Центрирам малко по-хубаво машинката за демидж. И ги опустошаваме. Леле, какво изпепеляване само. Нашия обаче се гътна. На мене ли ще разчитате, бей? Това не е добре. Аз съм слаб. Имах предвид, че... не съм толкова слаб, да има. Това се разтича. Това беше много голяма грешка от тебе, приятелю. Това беше много, много голяма грешка. Оу, всъщност те имат джемове.
God damn, това не ми харесва. Това не ми харесва. Трябва да убием тоя с... Аааа! Помощ! Добре. Максимус умря. Дайте да убием и тоя другия де. Кой е сериозният проблем? А така, аз ще го убия. Аз ще го убия. Пак ще бъда играч на матча. Хи-хи-хи-хи. О да. О да. Няма кой да ни спре. Предайте се. Сега и завинаги. Оп-оп-оп-оп-оп. Пребит. И то ще го пребия даже. Или пък няма да успея. Бе, не се знаеш тука. Ей, това е. Плея на матча. Double Q и 14 джема. 54 000 демидж. Let's go. Нито едно умиране. Мале, мале, превъртяхме играта направо. Давайте експито. А така. Дигаме ниво. И какво получаваме? Нова икона. Супер реър. Айде. Новото скинче е тука. Много е яко. Направо го слагаме, въпреки че като вземем този тук, ще сложим и него. Айде. Леончо, за следващият бро пас ще го отключим. Добре, продължаваме с следващите квестове. Като виждам, че имаме игри с Едгар. Знаете ли какво? Я чакайте малко да видим къде е Едгар. Ууу, аз кога съм го вдигнал него толкова много, бе? Добре, значи ще играем с 8-бит, защото имаме него да го вдигаме. Малко соло шоудаун, трябва да правим демич и победи. Малко съм тромал, вича кама нищо. Исках да погледна и какъв е мапа. И така като гледам... Мапа няма да е подходящ за Пайпър. Ами се искаше с нея да подсъка малко. Ама нищо някой друг път. Или като викна някой да цъка с мене, по двойки. Кой искате да викна да играе с мен? Ами тука хора има ли бе? Къде са всички? Аз се наям като животно. После ще ми е лесно. Но така не е интересно. Ооо, той ги взима по две. Умираш, приятелю, съжалявам. Добре, първо убийство. Аз се наядох като прасе преди Коледа. Ой, това със седем, але, сега ме пребиха. Майко мило, не мога да повярвам, че оцелях! Това е скандално просто. Аз имам 10 000 хилд, братле. Гледай сега какво правя. И припадаш! О, дали аз няма да припадна? Добре, няма аз да припадна. Беше запушен тук. Този му лут, нямам представа какво прави лута му обаче. Аха! Тия малките. И прехвърля стените. Ех бе! Не мога да го оцеля. Трябва да си заредя нов лут. Вече много рейндж има. Пак ти изрода. А той е тука, не ме кефи, защото всички го знаем колко е силен. Добре, имаме нов лут. Това е супер. Проблем. Трябва да му скачам. Трябва да му скачам, че... О, не, няма да станат нещата. Сега ще умра. Добре, няма аз да умра май. Това ще бъде... Ааа, тук не можеш да го прехвърлиш, маняк! Маняк! Не, не, аз се прецаках. Сега и двамата ще ни пребие. Да. На това тясно пространство няма как просто. Но нищо, второ място. Имам още малко демидж да направим. Айде. Уу, котика до мен. Мале, какъв е този космически бръмбър, бе? О, не, братле, не, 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 не. Не си познал. Разкари се от тука. Оу, Пайпър. Ох, нашибах я. Така. Взимаме кутийките.
Ей, сега вече ги убивам с по... два хита. А! Гаден балона джия. Добре, добре, те са рейчи, двамата. Бийте се там, бийте се, Едгар. Това не ми харесва. Разкарай се. Той е, умира. Ей! Мискликнах! Остава, бе. Гадна аутоатака. Този маут. Това е Тара? Сби се там, преби го. Аз демич не правя обаче. Време е да започна да се бия. Здравей, Пайпър. Нали знаеш, че от близко разстояние си обречена? Охо! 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 Добре! Ей, тя го взе обаче! Аз почти я пръснах. Слагам това тук. Оу! Този има много-много пауъръпчета. Ай, сега умираш. И как се въртиш? Едно хилто стана. Този обаче иска мен. Няма да стане. О, стана работата. Прецакан съм. Прецакан съм. Не! Не! Гадем, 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 гадем. Кой ще аутплейне другия? Няма да се предам. Целим е първа. Хайде бе! Лягай! Леле, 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 леле. Добре, супер. Епик! Пари. Абе, ние имаме някакви безплатни неща в магазина. XP Double. И 15 coins, вау! Ето го иначе новият герой, за който ви говоря. Някакъв рак. Кланси. 42 лева. Вие адекватни ли сте, бе? Как 42 лева ще дам за герой? Опа! Имаме безплатна кутийка! Айде! Дай нещо яко! Йок! Нищо яко няма. Добре, дайте да разцъкаме малко и новият герой. Сам. Аз го играх извън кадър, за да му вдигна малко купичките. Че да не почвам от нула. И често да ви кажа, адски много ми хареса. Стига да е. А така, доджваш, доджваш, доджваш. Ме оцелваш. Аз мисля, че на тоя мап ще им щупи зъбите направо. Братле, бягай. Ох. Бягай по-добре. Че дойда ли за тебе, става страшно. Този е с 3. Трябва да го претупам. Ама гледайте как всички са някакви рейнджави. Оле, ще умра. Така. Стига прехвърля пак ти, бе! Психопат! Ай, то тука. Е, лесна плячка! Ох! Трябва да си взема ръкавиците, че... Ой, къде ме изтърбуши? Добре, че му заредилото, иначе беше пътник. Отивам да си ги взема. Или пък не, първо... Първо ще взема това. Ето така с 9. Вече не мисля, че има кой да ме бутне, освен ако не се съюзят. О, не, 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 не. Ти сега ще умреш. Ти сега умираш, нали знаеш? Ето така. Добре, о, аз ще с 6. Този умира. Не го оцелих, къде имам. Аре бе! Така. Братле, ти сериозно ли? Ти сериозно ли? Ти помисли, че имаш шанс. Направо го уметох. Опалянка, трябва да направим
Само още две победи и малко демидж play again направо. Така. Май видях кутийка до мен. Малко по-надолу е. Или ще тръгнеш за нея? Добре, аз взимам и нея и тебе. Супер. Направо идеално начало. Трябва да правя демидж. Те хората умират обаче. Това не е добре, това не е добре. Трябва ми... плът! Да разкъсвам. Тук горе две кутийки виждам. Взимаме. Те докато се бият. А! И ся. Ей! Какво стара, бе? Не си оцелих това. Ще се направя, че бягам. Той пича си мисли, че може да ме убие. Как изобщо си го мислиш това нещо, братле? Ей, той е умря. То останахме само ние, what? Аз мога да изям... почти го ланшотнах. А сега като взема другите кутийки, какво правиш? Добре, ти ще взимаш. Ще се опиташ? Ама няма да успееш. 14. Ех само да се доближа до тебе. А така искам ли си? Ах, тая твоя отрова гадна. Трябва да си взема ръчичките. Ей сега, докопах ги. Мале, мале. Не, не, тоя герой неговия е много гаден. Ама отвратително гаден. А, той ще лейс на лута. Ще изчака малко да се позатвори. Няма, няма как. Оп, ето сега мога да направя ето така. Не му остана много място. Аре бе. Маля, ще умра. Край. Край! Как ме оцели? Живи и здрави. Още една последна победа. Този предния ме ядоса направо. Влизаме в храстите. Благодаря. Ай, съхвай. Така. Отиваме за тези двете. Те пак хората умряха. Този път няма да допускам. Поне се надявам да е. Имам зито, ако се наяде. Малко трудно ще я убия нея. Скарай се, бе, гад. Пък и героят ми няма много power up и ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Той направо ме пръсна. Той направо ме пръсна. Ето аз какво ви казвам. Имам зито се наяде, сега какво правим? Добре, той е си лейст на всичко, има лут. Умитам се от него. Или поне се правя, че се умитам. Той е само с едно. Да, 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 точно това исках да стане. Точно това исках да стане. Красота. Как успя да се прецака по този тъп начин, не знам. И стрит. Направо като с гумичка минах през него. Добре, минахме всички мисии. Епик! Сериозно. Давай експито насам, 2400, това са две нива. О, даже три. Айде! Тук много кинти. Новият скин. Направо го пропускам, защото ще си сложа финалният. Знаете ли какво? Направо днес ще минем целият Brawl Pass. Айде, дай ми едно Legendary, бе, игра. Моля ти се. Immortal. И Legendary. Добре. Ей, как иска да ме прецака. Няма, няма. И тъй като ми се играе Piper, нека подсъкаме малко нокаут. Тъй като ми се струва, че тук тази мисия ще бъде най-лесна.
Едва ли Пайпър е най-добрият герой за това нещо, ама... Просто ми си играе нокаут. Интересно ми е. Опаля. Дахме един човек. Оп, цитнах още един без дискъм. Само не ги... Да, не ги убивайте. Оставете малко на мен. Ха-ха-ха! Право в дропчето! Така, приспах го. 2 кила. Маре, мисля, че трябва да включа някой по-дълъг мод. Тук няма да успея да направя демиджа, който искам. О-хо-хо! Как го докоснах. А тия хора що спят, бе? What the fuck, те седят АФК. Те се отказаха. Аха. Да, примирие, няма такова нещо. Оц! 2000 демидж. Като тук мисията ми е за демидж, хора. Аз съм набил 12 000, да. Определено ще има бая да подсъкам до 100 000. Знаете ли какво? Ще взема Нани за това нещо. Вместо Пайпър. Защото за него си имам така или иначе мисия. Ууу. Ако са малко по-танкави герои, може и да направим демиджът. И ако се крият. Сега ще видим. Аре бе. Този китарист. Не го знам какво ще направи. Този изчезна от света. Все едно никога не е бил. Дам. Ама те защо са такива слаби? Аз никога няма да успея да си направя демиджът. Така... Гледайте. То това нещо продължава по 10 секунди. Вау. 10 000 демидж, още по-малко от преди. Ама аз съм на малко купи на този герой. Нищо. Сега имат герои, които стрелят от наистина далеч. Надявам се да не се самоубият, а да остават малко да ги потормозим. Така... Дано наш ще умрат. Ей, не, тех не умря. Този ще умре. Оцеля. Умряха. Добре, сам съм. Оле, къв е тоя кон въртяш, бе? Не знаех, че се върти. Това е моят момент да блесна. Или пък не. Оле, сега ще бъде много трудно. Мале, трябва ют. Е, не, той прехвърля! Аз ще го загубим май. Давай, братле, споко. Искам да си заредя лута. Заредих го. Така. Ей, не оцелих, бе! Убих един. Това ще е интересна игра. Убихме втори, остана само тоя. Тая малка гадорийка. Оп, убивам го. Ей, оцеля, бе! Той може да се пази обаче. Изчакай, господин китарист, изчакай малко. Оп! Добре, пръснах го. Моментът на истината настъпи. Ние или те. Ямут. Лутът ми потегля. Оу, той го изпепелих, добре. Ей, такива игри обичам. Има малко напрежение. Я да видим. 19 000 демич. А така, мачкай. Те искат още. Нека играем още тогава. Господин Нягочу, Тара... И това дето е с някакво уръдие. Остана бе. Опа. Нещо не си уцелих, атаката ми се струва. Добре. Не ги убивайте веднага, Чакай. Уцелих го, тос обаче не умря. Това ще умре. То дали ще ми стигне силата за него, не. Той умря. Целен. О, what?
Добре, това беше изненадващо. Тича се телепортира. Убийте го, бе! Ей, да не ви... Ай, отни! Уууу, то ми изкара къла нашия. Твоя мамаша. Братлето, за майка ми ли се представя, какво? О! Това не ми хареса. Иска да минем между... По-скоро зад нас. О, не. Хелп, хелп. Така, няма да се получи, братле. Убийте го. Убийте го, аз отивам на... Ей, не успях да взема завоя. Умира. А така, аз го взех. Втора поредна, този път си имаме друг стар плеер. Но демиджът е страхотен, 25 000. Айде! Надявам се това да бъде трета последна. И се надявам да има някой танк, за да може да направя повече демидж. Това сърч ли трябва да е? А, не, what? Някакъв скин. А, не знам кой. Майко мила. И скандални скинови има в тази игра. Добре, напуках им сериозно демиджа. Добре. Давайте назад сла дори. Назад да не умирате. А така съм на вид ние да загубим. Е, как не го оцелих, бе? Нищо, той умря. Изпах го. Балона джията, той е слаб. А, два балона джи се бият. Той е, умира, браво. Този рум дано го загубим. Сега ще видим. Айде да не го загубим, голяма работа. Оле, оле! Демиджът го има. Това е някакъв гаджет нещо. Опа! Ей, не успях да направя дабл кил. О! Добре. Нашият умря явно. Тия как хубаво са застанали двамата. Чакай малко. Ей, не оцелих никой. Братле, назад. А, лошо. Мале! Добре, той умря. Едно в едно. Айде! Лягай! На тия май много им хареса да играят с мен. Ама май трябва да ги оставям. Да. GG. Браво, пичове. Благодаря за игрите, но аз трябва да ви оставям. Ей! И максваме нашият Brawl Pass. И взимаме този топ скин. Така, слагаме го. Новата медуза. Просто перфектен и да видим. Legendary! Какво ще ни се падне? Сериозно. О, за сърче! Ама... Аз за него май имах гаджет. Който ми харесваше повече. Я да видим. Да, аз имам другия гаджет. Еми то и то, хора, да не забравите да се запишете за раздаването. Пак напомням, трябва да напишете един коментар. Имате право само на един. Трябва задължително да се абонирате и да харесате това видео. Също така да ви напомня, че тази вечер ще правим лайв реакция на втори епизод от Къща на инфлуенсерите, където участвам аз, и линк към стрим канала може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!